и както температурите започват рязко да се повишават, така и дейностите в рамките на агресора, който обладяват, ще стават все по-горещи, все по-начесто и все по-интересни. Защо казвам това? Защото за краткото време, в което съм заместник кмет хуманитарни дейности, установявам какъв голям капитал има Враца. Враца има огромен капитал и това са хората. Това са специалистите, които са ангажирани във всички сфери на обществения живот. И ние пред вас сега тепърва ще ви разкажем защо го казвам това, защото всеки ден имаме повод за гордост. И ако ние всички обединим усилията си, да се подкрепяме и да си помагаме, то Враца има страхотни перспективи пред себе си. Миналата седмица, на 13 и 14 април, експерти от дирекция Здравеопазване, социални и младежки дейности, бяхме участници в един голям форум, който е национален, 11-ти национален форум на доставчиците за социални услуги. Бях ви дала информация в аванс, с която призовахме врачани да гласуват на сайта на НАСО, като неправителствена организация, която подкрепя доставчиците на социални услуги. И след този форум идваме с голяма грамота, която за община Враца, господин Каменов ви я показва, която е грамота, приз за социална ангажираност и добри практики. Последните десетина години, 7-8, преди 7-8 години поставихме основите на много от социалните услуги и дейности и звена в община Враца и съграждахме нещата лека по лека. Добихме самочувствие в началото на предния месец, проведохме регионална среща и обявихме какво се случва на територията на община Враца. Направихме контакт с всички институции и естествено получихме грамота за работата, която се осъществява на територията на община Враца. Наградата бе връчена лично от заместник министъра на труда и социалната политика, пред който ние поехме ангажимент, че Враца ще бъде домакин на много национални събития. И искам да ви кажа, че презентациите, които бяха представени на този форум, с нищо не надскачат всичко, което правим ние. Ние добихме самочувствие, сверихме часовника си, колко качествена е нашата работа и перспективите пред социалните дейности са страхотни.